Dobar večer. Включваме се паряко. Спешно интервю, което изискват да бъде дадено. Затова, мили приятели, се включвам паряко от моята дискусионна стая. Така, това интервю, тази дискусия, мили приятели, ще бъде на тема от минал и бъдещ живот на една легенда. Легендата е моя милост. Миналото бях криво-лево да се каже не толкова значим, но все пак като малък свирек до ден днешен. Сега мисля много големи перспективи, но нито една от тях за сега не излиза според моите вкусове. За това направо да започна на темата. Ще говоря за вино. Защото до някъде виното е свързано с музиката, мили приятели, затова ще обясня защо. Ние, шоумени, музиканти, певци, винаги пееме песните вина за различни темпитиета, за жени и тем подобни. Но сега темата е цървено вино. Аз изпълнявам македонски фолклор, в който често се пее за цървено и бяло вино и за люта ракия. Затова сега тук пред мен в ръката ми държа чаша с цървено вино. Ще обясня защо. Продължавам да празнувам. И винаги виното е зимвало и ще зимва винаги първо място и взима винаги първите места в македонския фолклор. Повече от половината песни, които зная, може би, и в които те първа ще се правят на македонски стил, заема първо место от цървеното вино, Хубавата мума и великия юнак Хайдук от македонския край. Всичко е свързано с това до некъде е религия, битие на македонците, защото не зная и аз, македонец, да поживи без вино, както и аз не мога да жива без вино. Просто музиката е такава. Свързана или с едно, или с друго. Рок, хард рок, кънтрите, това е свързано с Дивия Запад, свързано е с смъртта, с дивашката музика, с разни други там работи. Нашата българска роля естрада, тя пък е свързана с много работи, например с морето, Балкана. Ние македонци, нашия македонски фолклор, жени, вино, юнаци, след това дай на нас. Нещо да съм изпуснал. Да, циганството. Това е свързано само с чакара къде и не знам друго какво, затова за циганска музика няма да говоря. Така, ще ви кажа специално в момента и малко за хард рок и за кънтри. Също се занимавам и свира и хард рок и кънтри, но много рядко. Повечето свира родна наша българска естрада, македонски фолклор, но нека да ви кажа, че имам от моите лични авторски песни, кънтри стил и рок н рол стил, но те са малко, по 2-3 може би в съвкупност. Повечето сега съм, както и в нощното интервю дадох, залегнал съм на македонския стил и това. От естрадата имам също много мои лични авторски песни. Да споменавам ли имена, например като песен за Соника Севе, песен за Лом, за Гого, за Тео и така нататък. От кънтрито, Веселия каубой,
Да ви кажа точно за тая моя песен, Веселия каубой. Тя е лудежка песен за един много луд и весел каубой, който си вика само юху, юху-ху и така нататък. И премета пушки и пистоли и тем подобни. Ами децата много го харесват. Много харесват тая песен, този е стил. Допадам ги, че е лудежки като техните мечти, като тяхното държание, нали? Ами детска радост, да кажа. Така, продължаваме там от рок-н-рола имам също така руски рок-н-рола на Маяна. Имам си български, който се казва Шевролет и така нататък. Ами докъде стигнахме? До македонското. Ами имам също така да ви кажа от моите личностни и македонско. Ще спомена някой от тях. Това едното е Моме Юбаво, другото е Юнаци от Пиринския край и една, която не е македонски. Си пак е фолклорна, но е тук от нашия край, от Мизийско-Влашкия край. Тя се казва село, наше село, село по село. Става въпрос за нас пияниците, които надигаме постоянно чаши с вино. И така е. Ами, какво да кажа още? Днеска на интервюто тук идваха колеги, ми задаваха доста въпроси. Имаше и доста въпроси, които трябва все пак да се преразглеждат. Те са много важни. Например, като това имаш ли семейство, нали, членуваш ли някъде и тем подобне. За това няма сега да говоря, но просто искам да кажа. Партиите ни разбиха страната. От тия партии сега, на днешното време, където се създадоха толкова много партии, се роди и циганската музика. Да, затова искам да спомена партиите, имат връзка с музиката. Защото тия партии къде сега, те позволиха на циганската музика и на турската музика да има власт в България, където това не би трябвало да е така. Защо? Нямам нищо против нито циганска, нито турска. Но защо трябва ние, които харесваме по-угръдна и по-добра музика, защо трябва да ги харесваме простотиите? Всяко един си има предпочитание да си го харесва, но не да го налага на другия. Затова не одобрявам този стил, партиен стил и циганска музика. Това не го одобрявам. Това е простащина. Верно, някои цигански песни са хубави, като за маса има хубави цигански стилчеци, също има ориенталски турски стилчеци, но те са само за маса. Не стават за друго, затова няма да говоря. Говоря просто само за нашата родна музика, защото тя ми харесва и аз не я повече практикувам. Какво да кажа още? Жалко сега няма как да ви покажа, аз си прибрах инструментите, но няма па да правя и реклама. Искам да кажа само едно най-важното. Мили приятели, вие, които сте българи, всички ние, които сме българи, защо да не си създадеме отново и да си върнем нашата родна стара, българска естрада, нашия роден рок-н-рол? Викат, наистина са загинали. Аз казвам, не са загинали, просто са изместени на по-заден план от циганското. Всеко една жаба да си знае гьола. Циганското при циганите, турското при турците, българското при нас българите. Така искам аз. Но сами ли, приятели, за това давам сега, за да разясня по тая тема, много да питам по тая болна тема. Каква музика харесваш, каква обичаш, каква свираш. Затова искам да кажа, че това имам предпочитание към българското, към западната музика също, само не към циганската. Затова искам да се изясни. Всяко една музика си има страна. Западната си има западните страни, където е създадена, кънтрито, хард-рок. Кънтрито по принцип е създадено в Щатите, хард-рока в Англия, българската естрада и българска рок-н-рол тук от нас българите, македонския фолклор пак от нас македонците, другото да се знаят виола. Това е, мили приятели, което искам да кажа, защото нямах време да го разясня на колегите, на техните интервю, затова го разяснявам сега. Ако съм пропуснал нещо, на следващото интервю можем да навакшем. Ами, дай нещо да ви кажа за моя живот по-веселата част, а не тъжната. Веселата част е следната.
Обичам купоните, обичам екскурзиите, походите, жените най-важно. Нарочно повиших тон, защото това е болна тема. Така. Ами обичам да се веселим, свиря по рождени дни, по купони и винаги си има пиячки, се пада яко пиене и после кой оцелел, кой не пада под масата, ние имаме един наш девиз. Кой, когато вземеме, седаме на маса и пиеме, казваме така: Богом чиста съвест, да и пиянство, кой оцелел, кой не ще го знасаме под масата, или напреда с краката, или напреда с главака, ама ще го носиме, той няма да ходи. Защото се знае на къде отива работата. На мен се случвало също да падам под масата, но виква се. Това, обичам веселието. Ако някой обича да взима интервю от котки, тук има една котка, която желая сигурно да даде интервю, ама нещо се засрами сега пред камерата тук и наведе глава, май е срамежлива котка и сигурно няма да даде интервю. Да, както виждате, навела глава, засрамила се е котката, защото тя си мисли аз какво ли интервю ще ви дам, аз на вас, ама вие го не знаете, така си мисли тая котка. Аз мислим друго, аз мислим кошешките работи, кошешките, кучешките, човешки. Така че, кой иска да прави. Ние българите знаме много да приказваме, кошките знаят много да мислят, кучетата да лаят и това е. Да това, мили приятели, на здраве, да се напияме. Богом чиста съвест, здравей пиянство и до нови срещи, мили приятели. Чао!